Аз съм Михаил Милков. Аз съм Селян. Венко Весков. Аз съм Росен Донев. Иван Стоев. И съм един от стотиците доволни акционери в исторически парк. Виждам как парка води за себе си всяка година все повече и повече туристи и съм изключително доволен от инвестицията си. Инвестицията ми се оправдава напълно и съм горд, че съм част от нещо толкова уникално и значимо за нашата култура. Здравейте, аз съм Росен Донев, акционер в исторически парк. Заставам пред вас с името и лицето си, за да изразя нашите притеснения относно филма, който се подготвя от Любомир Жечев за исторически парк. Информацията, която получаваме, ни дава основание да смятаме, че целта на създателите е финансова изгода чрез продажбата на билети. Нямаме информация, каквато и да е част от прихода да отива за исторически парк, въпреки че това се твърди в социалните мрежи, филмът се промотира като начин за събиране на средства. Ироничните и неуважителни изказвания в публикациите на Любомир Жечев в интернет разрушиха и малкото доверие, което имахме към него, целта му е да навреди на имиджа на исторически парк. Ето защо ние се разграничаваме от това тяхно начинание и искаме това да бъде ясно на обществото. Казвам се Аргир Аргиров, Георги Великов, Цветомир Димитров и съм акционер в исторически парк. И като такъв мисля, че имам отговорност не само към своята инвестиция, но и към наследството, което правим тук. Лично за мен историческия парк е едно обединяващо звено на всички нас българите и символ на българската история. Филмът, който подготвя Любомир Жечев, изглежда насочен към уровене на престижа и труда на хиляди българи. Лично за мен е кауза да защити исторически парк не само като част от инвеститорите, но и като човек, който иска да запази наследството, което исторически парк оставя след себе си за цяла България. Аз съм Венко Весков и съм акционер в исторически парк. Нашия исторически парк е не само финансово успешен проект, но и културна съкровищница, както за народа, така и за нашата държава. Културен извор, който стотици акционери подкрепяме с гордост. Като част от това пътуване, аз и останалите инвеститори ще продължаваме да защитаваме неговото бъдеще от всякакви опити за уронване на престижа и успехите му. Всички да бъдат внимателни с източниците на информация и да оценяват стойността на това, което създаваме заедно.